Здравейте, географи! Круизните кораби не са просто плаващи хотели. Те са цели плаващи градове. Със собствени паркове, търговски центрове, водни парзалки и дори влакчета на ужасите. Най-големите круизни кораби в света издигат инженерството и лукса на ново ниво. В това видео ще ви покажа топ 5 на най-големите круизни кораби на Земята. А в края ви очаква бонус с някой от историческите гиганти, които някога са владеели моретата, включително легендарният Титаник. На пето място е Harmony of the Seas, третият кораб от революционния клас Oasis на Royal Caribbean, построен във Франция в корабостроителницата STX Europe Saint-Nazaire. Този гигант побира над 6600 пасажери. На борда ще откриете Централ парк с над 20 000 живи растения, както